Първо започнах с постидниката мозайка, после почнаха като този подобен, но не са от тези същите камъни. Някои изчезваха, някои ги взимаха и журналисти други. Просто те от същия камък не е същия. Бяха и като тези подобни, но пак не е от този камък същите. Но те такиви подобни бяха, удръха, но никога бока не същи. Едно, че бе като удар с балон по главата. Вечерта около 10 часа някъде, попълзвай започва да се тръпка с малки камъни, да се хвърлят малки камъни. И аз излезах вънка и му се скарах. Естествено, че ще чуя прозорец. И той вика, някой ме замера по пътя, викам, ах, викам, това викам, чудна работа, аз ще се замера. Излезах вънка, излезах аз, след тук до този знак се бях спрал. Падна един камък пак, и пратих другия чечеви долу пред Островопоста, защото го пратих от тази страна. Аз тук гледам дали има човек, обаче никакъв човек няма. И викам, тогава първо ми мина през закрила, че някой напада да ни отдаче вниманието, за да запали ГСМ-а. Това бяха такива времената, малко размирни бяха. И камъните, изобщо не съм виждал откъде идва, само един съм видял със сигурност къде идва. Други колко камъни са панали, до сега не съм ги видял. И други хора не се виждат къде идват тези камъни. Затворно помещение, всичко идват, откъде влизат, това не мога си го обясня. На втория ден, когато пристигнахме тук, ни беше казано, че е направен опит да се направи пожар извън района на подранението. Точно на този място имаше събрано свечки, хартия и дървата, които са били наоколо. Също бяха запалени и стояха така, както са били в вида, който ги е събрало нещо, това така му казвам. Отначало, като започна това нещо с мен, аз се го чувствах, първо много бех любопитен какво може да е. И започнах първо, толкото дойде в мен с обучението и със силата, някакво настроение чувствах. След това, като трае 2 часа, 3, 4, зависи от времето, чувствах се по-оплашен, отмалял и много така чудих какво може да е това нещо, кое тук в поделението го наричам и Бъртовчеда, така си го кръстихме тук. И много така интересно всяко сега ме пита какво може да е, какво го чувстваш ти. Първо мен аз не вярвах в такива работи, честно за извънземни такива работи, но аз първо не вярвах изобщо науката. И чувствах много да си обясня каква може да е тази сила. Мислил съм си много, но разбрах, че има някаква сила извънземно, лепо, търга и след нещо. Настъпвам дежурен на майор Василев. Ми каза, ако се случи нещо, да се обада на него по телефона веднага и да нищо не предприемем, да се скрием направо в каза 5 и да чакаме. Да видим какво ще стане. И аз излизам по-добре вън, Рене Христосков беше наред пак, отиваме там при него, заставам и той ми казва, пристига, това нещо пак идва, започна да свети, горе на хълма две места свети две точки. Викам, добре, ала тогава да вземем каските, да сложим каските и да кажем на другите войници. Влизам вътре да взема каската и им казвам на тях, в КАП 5 да влизам. Това ще си мислят пак на етап, че е. И за влизането, обръщам се тук, камъка пада, тук пада зад мен камък. А с влизането вътре, той идва по мене и това табло, това го няма, едно голямо стъклено, се чупи от камък пак. И влизаме вътре. Обаче това нещо започна да се нервира, като след ми заведем вън и започна да удра по черкия, след това става по-агресивно. Удари стъклото. Едното двойно стъкло е, там мога да го счупи с много голям камък. Там от една страна капта да се намира то. След това пак го удари другото стъкло и пак се счупи само едно стъкло, без да се счупат. И оставахме вътре, докато пристигна Моро Сирис. Той като пристигна, беше наредено, бях взел ракети и тръгнахме така из полето тук. И като тръгнахме из полето тук, съдъчен комплекса, като тръгнахме, започна пак да замера с камъни. И ние хвърлихме ракети, обаче нямаше никой. Всичко стана светло, без да има жив човек из полето. И като се поразходнахме така с него и с нивата, аз имам чу, че той искаше просто да си играе с нас. Поиграе си малко и изчезне. Моето мнение и до този момент не мога да си обясня на какво се дължи това явление. Изобщо, как да ви
Убедих се, че не е човек, не са хора, но на какво се дължи, не мога самия аз да си обясня. Точно целия ден ни помислихме с него, за Стоян Христосков, че това нещо е не човек. Нещо... Започваме тогава да четвърза полтергейста. Майор Василий бе донесъл една статия. И видяхме, че не е опасен, че не прави беля на хората. Според мен до сега нито лошо ме е направил нещо. Той ме е като приятел с другите, само ако го нагрубява нещо, само го подказах с млека болка с неща, го докосни. Това е, иначе с мен е голям приятел. Не е направил лошо нещо на никому друг. Иван Дави каза, че му учи главата. И тогава започнаха да се хвърлят камъни в това пето. И за пръв път слези камъка в стаята. Я се удари за пръв път камъка в капцето и другата страна, насочи прожектора, беше трудно. И прожектора, батарите се стъпиха и кружката изби цялата. И това беше тогава, но четири страни държа да... Постоянно хвърляше камъни. Най-интересно беше, че когато с тем договорим, тогава започва да замерят камъни. А говорените, се му слушаше нещо. На четвъртия ден пак бях на пост, като си вървях по плаца, пак ми започва главата. При това бехме допредени, като започни да ми чи главата, да съберем всички в капцето. Преди това бехме прибрали всички камъни вътре от третия ден. И по едно време удари силно отвън капцето, имаше противопожарно табло, където имаше, пише там, стоеше се за пожарите и удари се чупи и ние тогава изгледнахме. При това живеене поделение се обади на майор Василев и изгледнахме всички вънка и аз се скрих зад този стълб и по едно време гледам камък с как се подига на парабола, голяма парабола прави и се насочваше към меника и аз се свих ми ще му удари. Мен на това време удари тук таковато е тази дупка. Удари с много силен удар, иначе трябваше да падне цяло да прозорец. Но само направи тази дупка и камъка падна тук и после да го търсихме, но не бяхме го намерен, беше изчезнал. На четвъртия ден тогава имаше най-много камъни. Тук на това място повече падаха. Тук беше всичко с камъни, най-различни, големи, малки. И бехме ги отсковали да ги пазим до сутринта, тъй камъни като пана тази вечер, да ги отсковим за радиоактивни. До сутринта ги пазихме до 6-6.30. 6.30 стана невероятно, но камъните аз бех на пост и регник Гицов и камъните изчезнаха от погледа, нямаше ги ниц. И ние бехме в рейса, идва Велика и казва нещо свети. Бехме 5 човека във рейса, обаче петимата гледаме, нищо не виждаме. И даде му се заповед да тръгне към капетото и в този момент, още в първата крачка, пари се камък и яви рейса. Съдохме всички, гледахме, няма нищо от рейс. Ни боя лютена, нито пък някакви стили. И тогава вече дадох 3 предупредителни изстрела. Личният състав беше развърнат в кръгова обрана, така че до района на происшествието или около дежурната ни стая да не се допусне достъп на чуждо лице. Да, обаче, независимо от всичките мерки, взети мерки, камъни започнаха да падат. След като бяхме разделени по групи, тръгнахме да претърсваме района, постоянно изстрелвахме ракети, тъй като всеки от нас имаше ракети. Като наближихме стълба, старшината Пейчев пусна ракета и тя изчезна като ли е хваната с ръка. Някоя хвана и въобще не излезе. Само излезе от пистолета и повече не се появи. По предварителни указания, Христосков се изнеси в едно от бунгалата, в резултат на което се започна пускането на ракети. Целият район бе осветен от допълнителни автомобили и прожектори. Когато проведи хайката, трябваше да имах план, веднага да се скрия в това бунгало. Знах вътре, тогава всички излизат от окръжността, дека бяха му пазили и се окружи край бунгалото. Влизам вътре,
по едно време стъклото се щупи, ето тези стъкла са от него. И тогава вече чувствах някакъв страх вътре и исках да излезе от това. Разговаряйки двамата, как се чувства, какво е положението при него, той казва, спокоен съм, но се чу шум. По едно време кружката ми падна пред мен и с все желязното с винта. Падна до кръка ми, тогава чувствам някакъв страх и погледна към другото стъкло, дали ще го щупи, не можа да щупи, тогава ми спря обучението на главата и всичко се успокои. След всичко случило се, явно, че много категории хора започнаха да се отнасят с недоверие към случилото се, като нас, самите като хора и изобщо всичко, което става като факт. Първото недоверие, което бе изказано, това беше от самите лекари от Военно-медицинска академия, в резултат на което Иван беше вкаран в първа режимна група за лечение. Самото мнение на лекарите е, че той едва ли не е луд, а същото се отнасяше и за нас. Първо ми вкараха в психиатрията при първи режим за най-лошите случаи и аз се много обидих тогава. 4-5 нощ не съм спал, идват при тези психиатрично болни и не може да заспа. Аз да не ми направя нещо, за да влизам в болница, то баш в психиатрия. Веднага трябва да кажа, че всички изследвания за неговото психично състояние, което ние направихме, и изследвания на физиологичното състояние на неговия мозък не показаха абсолютно никакво отклонение от нормата. Той е един напълно здрав младеж, който отговаря на всички средни критерии за нормалния човек в нашата страна. Това, което той започна да разказва, когато постъпи тук при нас, озадачи още първия от колегите, който имаше среща с него, а по-нататък всички нас. Ние гледахме на това, което разправя, с полудоверие, полунедоверие. От една страна, момчето заслужава доверие поради това, което представлява, от друга страна, нещата, които той разказва, бяха много невероятни. Тогава направих едно интервю след седмица по радиото, Радио Хоризонти. Същата вечер в 9 часа тази сила дойде. Това е човек, който беше заедно с Иван Христосков през това време, около месец, в същата стая, който е напълно здрав, може да се вярва напълно на неговите думи, така както на всеки от нас. Заповядай. Бях през цялото време с Иван, когато се случиха тези странни случки, които започнаха след излъчването на интервюто, което беше взето от него на 7 септември. И то вечерта някъде към 8:30. Започва се с преместване на предмети. Веднъж стола падни, пак се дигни. Пак падни, той вика, какво става с стола? Викам, това не мога да му обясня. Хубаво, че ще кажа, то нещо не е вред, това са го докарали. Това не знае, че за по-търгай са му закарали. И Стефан вика, гледай, нос чехлата лети. И викам, нищо не лети, но не се оплаши. Вече му обясни така и така, но той не се оплаши много. И някакво списание тогава дойде Космос. От едно смяха 2-3, на бюрото се редих, като смяха си мерени с конет, права линия. И Стефан вика да кажем на доктор, че викам, ще ти кажем, по-късно да запалим по една цигара долу на първи етаж. Понасям му с запалката огън и той пали цигара, па аз също собствената си цигара. И в този момент той ми каза така, застава така за миг и казва, виждам някакъв огън. Иване, викам, какъв огън? Аз току-щото ви поднесах с запалката огън, нали, за да си запалиш цигарата. Не каза, виждам някакъв огън. Виж ми се привидя, че в стаята горе се запали огън. Викам, нещо се запали горе, той вика, как ще вижда там се запали огън? И така се привидя. И в момента, когато отваряме вратата, виждаме, че на масата имаше един вестник, който може би 2/3 от него започва да гори. И докато направим 2-3 стъпки до масата, вече вестникът гореше.
трябва да кажем доктор, право избяга, ти каза на дежурния доктор. Викат, ще викнем моя лекуваш доктор Калдиев. И тогава ме повикаха мене от къщи. При идването ми тук, в момента докато се поставяше там легло, на което да легна да бъда в тази стая, за да мога да присъствам на евентуалните явления, в мое присъствие, присъствието на санитарката, която управяше леглото, Иван Христосков и другия пациент, който се казва Стефан, се случиха две странни неща. Изведнъж забелязах, че от него, от прозореца, излезе, се появи едно пластмасово шише. И шишето не се движи, така обикновено да падне, а просто се движеше плавно, като че ли плува в нещо. И изведнъж падна между двете легла. И аз като видях това нещо, много се изплаших. Много се изплаших и започнах да викам. И в това време доктор Калудиев дойде. Какво става, бе, какво става? Ами викам, ето виж какво става, ето шето, викам, се движи, викам и това хубаво ли, викам, аз въобще, за какво ме извикате? Нали казахте, че като е светло, има светлина, няма да се случи нищо лошо. Минава минута, може би две, през това време санитарката се притеснява, доктор Калудиев я успокоява. И в следващия момент чувам един страшен трясък, като обърнах към леглото. Нали? Аз като оправям и целия ми поглед вече към прозореца. И като гледам, и като чух един страхотен трясък, който само една мълния може да го предизвика.